От намерените в пещери древни рисунки се смята, че конят, от който произхождат съвременните коне, прилича на този на изследователя на Азия Пржевалски. Голямата силна глава и изправена грива, които са на рисунките, имат поразителна прилика със съвременната порода. Първото опитомяване на коне вероятно е било в степите на Централна Азия между 3000 и 4000 години преди новата ера. Тези първи животни вероятно са били използвани за месо и мляко. По-късно, когато човекът е станал по-подвижен, са започнали да се използват като товарни животни. Съществена роля при създаването на породата са взели першеронски, арденски и руски тежковозни коне. Българският тип тежковозен кон се отличава с масивно телосложение, здрава конструкция и добър външен вид. Има спокоен темперамент и отлична работоспособност. Използва се и за промишлено кръстосване за получаване на коне за месо. Елитната част от породата се развъжда в клуба за конен спорт и конепроизводство в село Гецово край град Разград. Там, в бившата армейска конна база, са си поставили задачата да произвеждат жребци за подобряване на работоспособността на конете при използването им в селското и горското стопанство. Интересът към тях е голям заради развитието на дърводобива, високите цени на горивата и износът за месо. За съжаление, популацията е малка и производството на коне от тази порода не може да задоволи търсенето поради ограничения брой кобили майки във фермата. В последно време висококачествени животни се отглеждат и от много частни собственици. У нас е създадено сдружение Асоциация за развъждане на българския тежковозен кон със седалище в град Разлог.